Казвам се Виолета Гергова и съм в качеството си на директор на областна дирекция Земеделие Монтана и съм орган на изпълнителната власт. Областната дирекция представлява Министерството на територията на областта. Ние провеждаме държавната политика в областта на земеделието и горите, както и общата селскостопанска политика на Европейския съюз на областно ниво. Приехме предизвикателството да участваме в рейтинга на учещите администрации, организиран от Института по публична администрация, за да видим къде се намираме, кои сме, какви сме, а също така да ни се даде възможност да преценим на какъв етап се намираме и какво в нашата работа можем да подобрим, защото нашата дейност е изключително разнородна. Експертният състав на дирекцията е от хора, които са с различна професионална квалификация и с различно образование. Аз винаги съм подчертавала, че няма учебно заведение, в което да се изучава това, което работим ние. Много малка част от нормативната база, с която работим, се изучава в учебните заведения и всъщност изключително важно за мен и за моя екип е това в процеса на работа ние непрекъснато да се учим. Това беше и една от причините да участваме в тази инициатива на института. Различни са сферите на нашата работа. Като започнем, последно вменените ни задължения са по отношение регистрация и контрол на земеделска и горска техника, което е нещо ново за нас. Също така регистрация на земеделски производители. Ние се занимаваме с възстановяване на собствеността на земите и горите. Също така общинските служби по земеделие са наши териториални звена. Извършваме много дейности, които са свързани с различните държавни помощи, кандидатствания във връзка с общата селскостопанска политика. Управляваме земите от Държавния поземлен фонд, отдаваме под наем и аренда земеделски земи. Министерство на земеделието, храните и горите организира специализирани обучения по различните направления, което изброих. Освен това, ние търсиме възможности, които се предлагат наши служители да посещават различни обучения. В интерес на истината, обикновено се концентрираме към такива, които са безплатни или са с по-ниска стойност. Но считам, че основно ученето, за да има ефект, трябва да е концентрирано в самия екип. Да могат колегите свободно да изразяват мнението си, когато имат проблеми, да могат да ги споделят свободно, да ги обсъждаме. Когато има грешки, те да се изясняват с цел да не се повтарят и останалите да са запознати какво евентуално би могло да доведат погрешни стъпки и заедно да търсиме решението на дадените проблеми. Регулярно провеждаме срещи с служителите на дирекцията и на общинските служби по земеделие по прилагането на определени процедури, при определени кампании, които ние администрираме в полза на земеделските стопани. На тези срещи дискутираме основните проблеми, въпроси, които могат да възникнат по време на кампанията. Освен това, провеждаме често срещи и с самите земеделски стопани и животновъди на територията на областта, за да усетим техния пулс, за да усетим от какво те имат нужда, за да можем адекватно да отговорим и на техните потребности. Един от основните проблеми, който е свързан с ученето на работното място, е фактора време, според мен. Стреса на работното място, който е свързан основно с работата с граждани, защото това наистина оказва влияние върху служителите на дирекцията и на общинските служби по земеделие
И може би да, на последно място бих поставила финансовия ресурс. Защото натовареността на служителите никак не е малка и считам, че моя отговорност на ръководителя е да прецени правилното време, което трябва да бъде отделено за учене, но и финансовия ресурс действително оказва влияние. Ние сме на бюджетна издръжка с определени разчети. Когато имаме възможност, винаги изпращаме служители на различни видове обучения, според това какво ни е необходимо. Мога да дам пример с влизането в сила на регламента за защита на личните данни. Действително положихме усилия, наши служители на няколко обучения различни присъстваха, точно за да намерим верния път, как най-правилно и точно да прилагаме този регламент. Аз никога не съм се притеснявала да кажа, че нещо не го знам, защото това не означава липса на компетентност. Но човек, когато не знае нещо, винаги може да го научи. Когато човек иска да постигне нещо, той търси начин да го постигне. Когато не иска да го постигне, той търси причина. Това за мен е основно в работата на администрацията. Да търсиш начина, по който да постигнеш това, което искаш. Считам, че това е първо на личния пример, който давам на моите служители и на добрия екип, който съм успяла да формирам. Аз смятам, че съм успяла да създам едно доверие от тях. И мисля, че на това се гради нашите добри взаимоотношения, бих казала. Аз никога не работя на затворена врата. Моя кабинет е винаги отворен. Всеки един от тях винаги може да дойде и да сподели с мен това, което го притеснява. Мисля, че полагам усилия да имам едно много добро отношение към тях, въпреки позицията, която заемам. Доколкото можах в лично качество, подобрих, макар и минимално, условията им на труд, защото не бяха такива, каквито са в момента. И когато има възможност, макар и много рядко, има финансови стимули, което, за съжаление, не се случва често. Ролята на ръководството за насърчаване на служителите да се учат е дотолкова максимално да се създаде една спокойна атмосфера на работа, за да може самия служител сам да осъзнава факта, че трябва да учи и да се развива. Има един модел на учене 70-20-10, който аз изключително много приветствам. 70% учене от околните служители и тези, които се намират в дирекцията. 20% наблюдение работата на другите и едва 10% от събирания, семинари и други форми на обучение. Затова основно акцентираме върху взаимодействията между екипа и ученето на самото работно място. Но действително с голямо задоволство изчетохме доклада, който ни изпрати Института по публична администрация. И може би несъзнателно всъщност започваме да прилагаме някои от препоръките, които са дадени в него. Считам, че участието в рейтинга на учещите администрации е едно добро начало за бъдещото развитие на всяка уважаваща себе си администрация, за да може да изгражда и надгражда административния капацитет на своя персонал. Аз съм щастлива, че имам такъв добър екип, защото това го казвам най-искрено наистина, защото колегите ми са много свестни хора.